Добре. Исках с вас да решим една задачка, малко по-сложна, използвайки стек. Тази задача ще има за цел, пак казвам, тук влизаме в по-адванс частта, тук влизаме в за малко по-напреднали, да кажем с една, дори с две звездички задача, ще се опитаме да решим. Задача, при която ще получим някакъв израз, който израз ще си бъде съвсем нормален математически израз с скоби, събиране, умножение. Примерно 4 плюс 5. Дай да почнем от нещо по-просто. 1 плюс 2 по 3. Колко прави първо? Точно така. Точно така, 7. Това трябва да сигурност да не го бъркаме, нали? В интернет има много такива въпроси с такива изрази. Сигурно сте виждали. Дават ви 1 плюс 2 по 3 и отдолу хората се скъсват да коментират как това е 9. Нали, приоритета на операциите е важен. Приоритета не само в програмирането. По принцип, когато имате 1 плюс 2 по 3 в математиката, винаги първо се спазва умножението. Ако имахме скоба 1 плюс 2 по 3, тогава приоритета се променя. 1 плюс 2 ще се изчисли първо и после чак ще се умножи по 3. Така, и нека към това нещо да прибавим примерно още 100 и като резултат ще трябва да очакваме 109. Искам ето такъв израз, свободно написан, да може да бъде изчисляван. За целта ще използвам стек. Всъщност за целта ще използвам два стека. В един стек ще пазя списъка от операндите, списъка от числата. Ще окръстя numbers. Ще работя направо с double, тъй като може да имам деление. Примерно, ако това цялото сега му сложа още едни скоби и му сложа делено на 2, примерно ще искам резултата ми да бъде 54,5. Нали? Ако е само с цели числа, ще получа 54. Така. И друг стек, който ще използвам, в който ще записвам последно добавените операции. Тези операции, примерно ако дойда тук, запиша 1 и 2 в числата, операцията, която ще запиша тук, ще бъде 2, ще бъде плюс. След това ще запиша операцията затваряща скоба или отваряща скоба. След това ще имам операцията, примерно умножение, операцията затваряща скоба, деление, плюс. Всички тези операции ще ги бутам в този стек. Така. Това ще е моето решение. Ще се опитам една идея по-лесното решение да направя. После ще ви обясня, че има и други, има други алгоритми, има толкова много статии, има постфиксен запис, Шънтинг-Кьярт алгоритъм за който решава конкретно тази задача, която ние се опитваме да изчислим израз. Която между другото задача въобще не е лесна. Мога да ви съм сигурен, че ако отидете в дадена компания и ги накарате да решат това нещо, а вие вече знаете горе-долу как става, може би от регулър девелоперите 50% я напишат, я не я напишат. Така че не е въобще толкова тривиално. Добре, слагаме примерно числата в единия стек, в другия стек ще слагаме операторите. Слагаме new стек от оператора. Какво ще представлява? Умножение, събиране, отваряща, затваряща скоба, деление. Т.е. той ще бъде символ. Всеки един от възможните символи. След това започвам да обработвам израза символ по символ. Както го правихме с скобите, да? Това можем да го имплементираме също на по-късен етап. Можем да сложим, ако има точка, даже още сега може да го направим, просто да продължава числото. Няма проблем. А ето тук трицифрено число, може да му сложим. Няма да има никакъв проблем за нашия алгоритъм това нещо. Да, ще го вземем предвид. Така, ще ви оставя обаче нещо за домашно върху тази задача, което ще е още една идея малко по-трудно, но с достатъчно опити ще успеете да го направите според мен. Така, искам да мина по всеки израз. Всъщност искам, когато програмираме, е хубаво да използваме методи, класове, все още не знаем, но методи. Искам метод, който взима стрингов израз и ми връща double. Звучи много лесно, но на main метода това му е работата. Да извика един такъв метод, evaluate, който взима expression и връща някакъв double. Сега ще сложа една нула. Така, работата на main метода каква е? Да вземе резулта от този метод. Така си разделям отговорностите на отделни методи, да вземе резултата и да го изпише на конзолата. Така. А вече, когато се концентрираме върху метода, неговата работа е да вземе израза и да почне да работи с него. Така.
Какво правим с израза? С израза минаваме стъпка по стъпка върху всеки един от елементите му. Ще ми трябва ли индекса на елементите? Да, ще вървим с индекса I. От 0 до размера на елементите. Ходейки от скоба в скоба, от число, от цифра в цифра, от израз, от оператор в оператор. Така. И тук ще разгледаме различните случаи. Сега само ще ги очертаем отгоре-отгоре, после ще минем и ще видим във всеки един случай какво трябва да направим. Така. Имаме един интересен случай, е отваряща скоба. Значи, символа, с който работим, е символа на ита позиция. Така. Ако символа е отваряща скоба, ще направим нещо. Имаме друг интересен случай. Символа е затваряща скоба. Така. Else if, да. Така. Хайде да ги копираме. Имаме още няколко случая. Имаме случай, в който имаме валиден оператор. Ето ви още един трик в програмирането. Ако искам да опиша списък от валидни оператори или валидни символи, мога да ги добавя в една колекция. Вместо тук, тук нали, мога да направя друго. Ако е под, да кажем, тъпо, но ще работи. Ако символ е плюс, или символ е минус, или символ е деление, знака за деление, или символ е умножение, тогава имам символ, нали, имам оператор. Мога да направя и това нещо, да го съкратя малко и да кажа така. Имам валидни символи. Allowed operators. И казвам така, разрешени са събиране, изваждане, деление и умножение, като операции. И ако символът, с който в момента работя, се съдържа в този списък от валидни операции, и ако добавя нова операция, ще допиша тук, примерно, ние можем да добавим накрая още една, да кажем дигане на степен, но после, тогава този символ, с който в момента работя, е оператор. Така. Следващото нещо, което мога да имам, е цифра. Тоест, мога на този индекс да имам цифра. Как проверявам дали имам цифра? Знаете ли за символите, че може да проверявате дали са по-големи или равни от даден друг символ? Нали така? Можете, има една ASCII таблица, там символите са подредени в някаква особена последователност, при която 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9 са едно след друго. И ако аз кажа, този символ по-голям или равен ли е на 0 и по-малък или равен ли е от 9, то аз със сигурност ще проверя дали този символ е цифра. Да, съгласен съм, може да използваме по-съкратения запис, щом го знаете, isDigit. Може да кажете на char.isdigit и тогава той ще ви каже цифра ли е или не е цифра. Така, или, между другото, казахме, че char може да бъде и оператора точка. Всъщност той не може да започва с точка, ама да кажем, че разрешаваме. Тоест, може да имаме, идеята е, че може да имаме точка 2 или точка 5. Това горе-долу в математиката не е точно най-позволения, нали, израз, но точка 5 означава 0.5. Може да разрешим някакви такива неща. Тоест, ако символ, с който в момента работим, е цифра, какво правим? Хайде да почнем. И всъщност имаме ли други случаи? Отваряща скоба, затваряща скоба, израз, т.е. оператор и цифра. Друго, може ли да имаме? Равното вече става съвсем друго. Тук вече става уравнение. Но може да имаме някакви излишни символи, примерно мога да имам интервали. Оп. Мога да имам произволен брой интервали, табулации, нови редове и така нататък. Това нещо пречи ли ми на израза? Към момента да. Мога ли да ги игнорирам тези интервали? Абсолютно мога. Те не носят никакъв смисъл за израза. Тоест, ако имам друг символ, просто няма да правя нищо. Продължавам напред с for цикъла. Така. Else continue, да. То, дали ще го напишем или не,
няма значение, защото то така или иначе ще се случи, да. Да. Така. Аз предпочитам кода да е максимално кратък. Колкото е по-кратък кода, толкова по-малко бъгове имате. Това също е правило. По-малко код, по-малко и къде да, се, да сте объркали. По-добре е все пак да се напише за документация, да, аз обаче предпочитам в FortCycle да не го правя, защото то е очевидно. Това е най-естественото нещо, когато стигнеш до края на, на тялото на фора, да продължиш нататък. Да, ако, ако така ти е по-описателно, няма проблеми. Нали? Но, но просто е допълнителен код според мен. Така, хайде да мислим сега. Имаме цифра. А след тази цифра мога ли да имам други цифри? Абсолютно нормално. Мога да имам и точка, мога да имам и още цифри. Тогава какво мога да направя? Айде да разгледам първо този случай. Когато имам цифра, ще продължа до края, докато продължавам да имам цифри. Точно така. Един while, който казва така. Ако на позицията в момента, която се намирам, да кажем expression от i, имам цифра, даже е това ще взема, имам цифра или точка. Продължавам нататък. Тези неща, какво значи да продължа нататък, между другото? Означава тук вътре да увелича ито, т.е. да местя моят индексатор, с който взимам чара и съответно да казвам char, така е равно на expression от i. Местя ито и се местя нататък, докато имам цифри. Какво правя с тези цифри или точки? Какво трябва да направя с тях? Имам ги, трупам ги една след друга, получавам ги тук. Какво ги правя? Какво ги правя? Трябва да ги направя на число. Да ги конкатенираме в стринг. Добре. Когато конкатенираме стринг, знаете ли нещо по-правилно, което трябва да направим? Точно така. String builder. Тоест, докато имаме цифри или точки в нашето число, с което в момента работим, ще го трупаме това нещо в един string builder и когато стигнем до нещо, което не е цифра или точка, ще престанем с този string builder и ще вземем натрупаното в него число от събраните в него цифри. Примерно number е равно на new string. Може и с конкатенация на низове, но по-правилно е, когато имаме много конкатенации, много по-правилно и по-бързо е да използваме string builder. Така, какво правим? Ако символа е цифра или точка, в number апендваме кломба char. Така. Увеличаваме, отиваме надясно и с чара го слагаме на този индекс i, за да може следващия път, като го проверим. Така. Сега. Тук какъв проблем може да възникне? Мога ли да взема char, който е извън рамките на израза? Мога ли да съм стигнал до това 2, да видя, че е цифра, да го добавя в string builder и след това да отида на един индекс в дясно от двойката, която е последна. И след това ще се опитам да отида, нали, ще се опитам да взема индекс извън рамките на този израз. Затова най-простото, което можем да направим, е да кажем така. Ако новия индекс стане по-голям или равен, най-вероятно ще стане равен, няма как да стане по-голям, равен на броя елементи в expression, значи сме излезли от възможните индекси, които може да има нашия израз. И тогава просто брейкваме този цикъл и брейквайки този цикъл, ние ще стъпим тук и фора ще престане да работи. Нали? Също той също, неговото той също и използва, ще стане равно на length и няма да продължи изпълнението си. Така. Какво прави с полученото число тук? Значи вече сме натрупали, например, взели сме числото 100 или 2 или 3,5 или там някакво число. Какво прави с това число? Това число го набутвам в стека с числа. Как ги кръстихме? Ние ги стрихме ли тия стекове? Не трябваше. Добре, правим ги на ново. Numbers, new, stack от double operators равно на new stack от символи. Така. Хайде сега. Какво правим? Number го бутаме в стека с numbers. Push
number. Така. Да, трябва да го обърнем. Той все пак е number е string builder. Трябва един път да го направим на string и от стринга да направим число. Така, double. Разбрахме се, че работим с double. Така. Добре, това е може би по-дългата част от кода. Така. Когато имаме отваряща скоба. Да. Тогава самия израз ще е грешен. Ние ще, най-вероятно ще получим exception и няма да ни е алгоритъма ни ще се обърка. Да. Но няма да е верен израза. Както реагира double parse на двете точки, така ще реагира и нашата програма. Реално не би трябвало да имаме, но те не значат в математиката, в изразите, не значат нищо по този начин написани. Така. Добре. Какво става, когато отворим скоба? Отварянето на скоба означава, че сме срещнали оператор. Както отварянето на скоба означава, че сме срещнали отворена скоба в предишната задача с стековете, отварящата скоба означава добави ми този символ, съответно отварящата скоба, в списъка с оператори. При затварящата скоба и при друг оператор, тогава ние трябва да изпълним и да изчислим нещо. Сега ще го направим. Но при отварящата скоба ние не изчисляваме нищо. Отварящата скоба не ни кара да изчисляваме. Когато гледаме израза, само затваряща скоба ни кара да правим нещо с това цялото. Или умножението ни кара да правим нещо. Отваряща скоба никога не ни кара да правим операция в такъв израз. Затова я слагаме просто в списъка с оператори. Сега, аз ще си напиша два помощни метода, които ще използвам след малко. Един помощен метод ще се казва apply operation. Той ще приема operation и два операнда. Оперант 1 и оперант 2. Какво искам да прави този метод, който ще връща double? Той ще проверява каква е операцията и ще изпълнява реално. Тоест, този метод ще трябва да е доста прост, ще има един switch, който ще казва switch по operation и ще казва така. В случай на оператор плюс, аз връщам първи оперант плюс втория оперант. Когато имам операция минус, умножение и деление, съответно правим точно това. Така. Тоест, това нещо ни върши работата по физическото смятане с две числа и техният израз. Ако имаме някакъв друг израз, който не знаем какъв е, някаква друга операция, някой ни е добавил, примерно дефолт, тогава ще върна 0. Това е полезно, когато някой, примерно, сложи някаква глупост, тук вместо плюс сложи, примерно, end. Да кажем, ние не разбираме тази операция и за нас 3 end 10 е 0. Просто не можем да обработим. Проверката за делението, дали се дели на 0 ли? Можем да я направим, това е хубаво, а по принцип не е хубаво да делим на 0, но какво ще направим, ако намерим 0? Как трябва да реагираме? А ако делим на 0, какво правим? Реално, дали ние ще го направим, ай ще го направим, що ми искате, защото е правилно, но дали ще го направим или не, то така ли не ще гръмне. Нали така? Ако е равно на 0, примерно някакъв troll new exception, който да казва division by 0 и няма да ни позволи else, нали, някакъв да пусна операцията, но според мен то така или не ще гръмне. Ай, ще го ставим така, защото така или иначе ще се случи, така или не ще получим този exception. Друг помощен метод, който ще ми трябва. Казахме, че всяка операция си има приоритет. И аз този приоритет трябва да го спазвам. Трябва някъде да знам, че приоритета на умножението е повече от приоритета на събирането. Или на делението, че е повече от приоритета на
минус. Затова ще направя следното нещо. Всяка операция, която имам поддържана в моят evaluator, ще си има някакво номерче, което ще отразява нейния приоритет. Колкото по-голямо е номерчето, толкова по-голям приоритет ще има операцията. И ще направя така. Priority метод, който ще взима операцията. Ще взима операцията и отново ще правя един switch, който ще казва така. Ако имам събиране, приоритет 1. Ако имам изваждане, приоритет 1. Събирането и изваждането са еднакъв приоритет. Ако имам умножение, приоритетът е по-голям. Нека да е 2. И тук е 2. Така. И дефолтно 0. Така. Тези два метода ще ги използвам сега и ще направим следното нещо. За скобите казваш приоритет 3. Не. Не. Защото скобите ние ги обработваме отделно от операторите. Да, да. Те си имат собствена обработка. Примерно да имаш 1 плюс 2 плюс 2. Това сега следващия код, който ще напишем, ще хване този случай. Той ще сложим един while, който ще каже така. Окей, имаме 2. Предишният оператор е плюс. Плюса е, нали, обработваме в момента. С предишния ще попнем предишната двойка и ще получим 2 плюс 2, 4. След това ще получим 1 плюс 4. И ще продължим назад. Да, 4 ще го прибавим към 1 и така ще го правим един while. Докато не срещнем нещо с по-голям приоритет. Така. Сега. При затваряща скоба и при оператор, когато срещнем оператор, какво правим всъщност? Когато срещнем оператор, този оператор трябва да влезе в списъка с оператори. Под някаква форма. Трябва да влезе в стека с оператори. Обаче преди това трябва да проверим. Има ли вариант, при който всички предишни, преди да стигнем до този оператор да го изпълним, има ли вече натрупани оператори, които са с по-голям приоритет и които трябва да ги изпълним първи? Тоест, ще мина по абсолютно всички оператори, които имам в момента в списъка, които, нали, поне един оператор, които са с по-голям приоритет. Това priority трябва да са статични тези методи, за да може да ги викнем. Това го оправяме. Така. Е ли е по-голям приоритета на оператора, който ще пикна от стека, който в момента седи и чака да бъде обработен, последно добавение преди този, който в момента добавяме, е ли е този приоритет по-голям от приоритета на оператора, с който в момента работя? И ако това е така, и докато това е така, аз ще взема оператора, ще взема оператор.pop, ще го извадя и ще приложа този оператор върху предните две натрупани числа. Т.е. ще взема две числа и ще ги дам на този оператор. Ето numbers.pop и param2 numbers.pop. Взимам две числа и ги обработвам. Как ги обработвам? New value е равно на apply operation върху този оператор и тези два операнда. Така. Сега, обаче има една малка подробност. Подробността е следната. Какво става, ако имаме събиране и умножение, подредбата на операндите, нали, на параметрите няма значение. Обаче, представете си, че примерно имам оператора делене. Ако извадя първи елемент, аз ще извадя примерно 3. Имам следния израз. 1 делено на 3, примерно. Е, така имам. Тук ще извадя парам 1, 3, а парам 2 ще ми бъде 1, тъй като те в този ред са влезли. Нали така? Така работи стек. Ще извадя 3, после ще извадя 1. И ако се опитам да разделя парам 1 на парам 2, както в момента прави apply operation метода, аз ще разделя 3 на 1. Което не е вярно. Това е реципрочния, грешен отговор. Нали,
трябва да разделя 1 на 3. Затова трябва да разменя реда на парам 1 и парам 2. Мога да го направя по много начини. Мога да го разменя тук. Мога да го разменя тук. А мога и директно да кажа това е 2, пък това е 1. Нали, за мен просто са наобратно. И тогава заради стека, ваденето, това, че вадя първо, втория операнта, а после първия, даже мога ето да кажа, нали, вадя първо, втория, после вадя първия. И тогава нямаше да има нужда да правим това нещо. И това е логично. Винаги стека, вадим винаги второто нещо и после първото. Може би така е по-добре кода написан. Взимаме нова стойност. Какво правим с тази нова стойност? Тя не може просто да хвърчи. Трябва да я върнем обратно в стека, за да може следващата операция, следващия оператор да я вземе и да работи с нея. Затова казваме така. Numbers.push на new value. И какво се случи сега? Реално ние сме изциклили всички други оператори с по-голям приоритет от нас. Сме ги оправили и чак тогава нашият оператор, който сега вече той няма по-голям от него приоритет, той влиза в опашката. Така. И при затваряща скоба какво правим? При затваряща скоба нека да помислим. Значи при затваряща скоба най-вероятно ще има нещо подобно, но да видим как ще изглежда то. И затваряме скобата и трябва да изциклим всички предишни оператори, които имаме преди отварящата скоба. Значи, докато не намерим, значи докато елементът, който е на топ позиция, е различен от отваряща скоба, т.е. нямаме някакъв друг вътрешен израз или отварящия на нашия, ние трябва да се оправим с тия скоби. Т.е. тук форсираме програмата ни да се оправи с всичко друго до тук. Как? Ами, можем директно да извадим оператора, да извадим параметрите му и да ги обработим. Бидейки сигурни, че няма да има оператори с по-различен приоритет, защото ако имаше такива, щяхме тук да сме ги обработили. Това е работата на този if в while. Той обработва всички с по-голям приоритет превантивно и после вкарва в последните оператори преди скобите само такива с еднакъв приоритет или по-малък. Така. И тук има ли смисъл да слагаме затварящата скоба? Няма смисъл, но има смисъл да я разкараме отварящата. Това нещо ще разкара отварящата скоба от списъка с оператори. Добре, направихме нещо. Обработвайки тези неща, какво ще случи реално? Ще се случи така, ще стане в един момент тук 6 без скобите, по 3, минус 100, ще стигнем до тази затваряща скоба, това ще форсира, това вече няма да е било 6, заради умножението отдавна ще е станало на 18. След това затваряме скобата, защото срещайки, вървейки по израза, какво ще стане? Слагаме отваряща скоба, слагаме отваряща скоба. Извинявайте, малко съм хремав. 1 плюс 2 плюс 2. Какво ще стане? Срещам плюс. Нали така? Вадя плюса, нали, като оператор. Срещам 2, срещам следващия плюс. Обработвам това. Срещам 2, да. И това цялото нещо става на 5. След това срещам по 3. Веднага, понеже преди това нямам друг израз, който да е важен, веднага ще го обработя. Да, така, 15, аз умножах 6 по 3, да, точно така, 5 по 3, 15. После минус 100, следващия той няма друг преди него, той ще има 15 минус 100 реално в стека. След това ще го разделя, нали, скобата ще се затвори, ще форсирам всичко назад да се изчисли, той ще е с еднакъв приоритет. След това накрая ще получа деление на 2. Изпускаме ли нещо обаче с вас? Къде? Да, минус. Да, така е, правилно. Ще стане минус, да. Така. Еми, какво ще стане? Реално ще стане 15. Сега става друго, да, реално. Сега става 15 минус 100, което е минус 85, делено на 2, което е минус, колко се пада там? 42,5. Да, добре, сега вече това ще е отговора. Много се изкушавам да го пусна, но обикновено при първо пускане, след като сме писали много код,
не се получават нещата. Сега, какво ще се получи всъщност между другото? Я да видим какво ще се получи. Къде ще е отговора първо? Според вас. Няма да е нула със сигурност. Къде да бъркна да извада отговора? Вярно ли, че последното влязло в Numbers ще е отговора? Защото в крайна сметка, нали, ще имам нещо, което ще изчисли израз или ще затвори скоба и ще изчисли много изрази. В крайна сметка, ще съм попнал всички оператори и ще съм пушнал едно число. Да пробваме. Numbers.pop. Последния pop ще е числото. Не знам какво ще стане ческа, но мога да гръмне, да светка, но ако светни гърми, ще можем да си го проверим. Получаваме 2. Което не е хубаво, защото отговора не е 2. А последното число е тази... А, знаете ли, що се получава 2? Защото последния израз не сме го изчислили. Стигнали сме до вкарването на минус 85 и 2 в стека с числата. А в стека с операторите имаме деление. И когато попнем двойката, когато попнем от Numbers, получаваме двойка. Обаче последните изрази, извън скобите, никой никога не ги е изчислил. Тъй като никой не му е казал. Ние изчисляваме израза или когато затворим скоба, или когато срещнем оператор. Ако не срещнем нито едно от двете, последните парчета от стека ще останат неизчислени. Затова ето това нещо тук, този while, трябва да го въртнем и накрая. Ако имаме въобще нещо останало в стека, каквото и да е то, то няма да е скоба. Ако имаме каквото и да е в стека, вадим го, вадим числата, а плавим операцията, слагаме числото. След това вадим двете числа, вадим следващия оператор и това го правим, ако са останали някакви недоизчислени изрази в стека. Нула. Пак не е хубаво. Пак не е хубаво, но нека да видим. Така. Нека да проследим всъщност и сега имаме възможността стъпка по стъпка вече като написан алгоритъм, да видим какво се случва. Натискаме F5 и започваме тъкмо и вие да видите горе-долу как са направени нещата. Така, почваме от... Ето къде даже можем да си сложим един watch, който да представлява input от I. Искам във всеки един момент да знам... Така... expression, извинявайте, от I. Така. Сега има отваряща скоба. Отварящата скоба я вкараме в стек. Така. Можем да разглеждаме и кое има в стека. Надявам се да ми го покаже по хубав начин. Numbers и Operators. Ето така ще ги вкараме и ще ги отворим. Така. За да виждате. Продължаваме. Отварящата скоба я обработихме. Продължаваме следващия символ. Следващия символ... Даже и така можем да направим. Следващия символ отново е отваряща скоба. Чудесно. Вкарваме и нея в стек. Вече в стек имаме 2 отварящи скоби. Продължаваме с следващия символ, който се явява единицата. Ето ни единицата. Мисля, че се сещам защо става, но нека да продължим. Така, единицата, ето тук всъщност ни е проблема. Единицата е цифра, нали така? Влизаме тук и почваме string builder да го правим. Какво се получава? Имаме едно. Апендваме това едно в string builder-а, увеличаваме и с единица. Продължаваме нататък. Следващия символ вече не е единица. Следващия символ е плюс, нали така? Така. Обаче вижте сега, колеги, какво става. Аз съм вече на плюса. Чао. И когато отиваме на следващия плюс-плюс, аз прескачам плюса и отивам на следващата единица. Тоест, реално, това ми изяжда този плюс. Разбирате ли? Просто заради и плюс-плюса, който се случва и без друго. Така че тук трябва просто това и след като съм приключил работа, все пак да го върна. Довиждане. И сега вече, колеги, най-после, успяхме да получим верния отговор. Това, разбира се, не означава, че сме решили задачата, защото може сме оплескали други неща и за да сме сигурни, че сме решили, почваме да си я тестваме с различни примери. Почваме от най-простото. Примерно вкарам едно и чакам да изкараме едно. Или някакво много голямо число. Или проверявам дали работи точката.
после почвам да усложнявам малко израза. Започвам 11,5 плюс 13,5. Това трябва да даде 25. Така, пускаме. Дава го. Така, това е лесен израз. Почвам да добавям много интервали, примерно, да видим как се държи програмата. Адекватно. Това си е цяла наука, тестването. То се учи с практиката. Почваме да гледаме дали скобите работят адекватно. Примерно, казваме 1 плюс... А не, първо приоритет. 1 плюс 2 по 3. Тук не трябва да получавам 9, трябва да получим 7. Нали? Приоритет работи ли? Работи. Скобите работят ли? Работят. Работят ли много скоби? Примерно. Малко се поизфърлих с скобите. Но... Примерно е така. Не знам дали ми е верен израза. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 затварящи. Имаме 2, 4, 6 отварящи. Тази я махаме. Какво трябва да получим? 2 плюс 2 е 4 плюс 3 е 7. А всъщност защо го смятам аз на ум? Мога да направя следното. Има един intermediate window. Пишете го е тук в... Не, C-Sharp Interactive се казва, извинявайте. Interactive. Намирате C-Sharp Interactive прозореца, отваряте го и той ви дава тук, вместо да правите нов проект, ви дава възможност да се експериментирате. Примерно, интересува ви колко е date time now. Цъкате и той ви казва. Или по-важното за нас е колко е стойността на този израз. 48. Щом C-Sharp каза, че е 48. Значи и нашата програма трябва да казва, че е 48 и тя го прави. И така, общо взето, получихме, вие ще си го дотествате. Така, това е плюс. Имаш предвид плюс 2 по 3. Така, това колко трябва да даде? 45 плюс 6, 51. Сега ще видим си Sharp какво ще каже. 22. Всъщност да, нормално, защото не умножаваме по 3. Но най-вероятно е 22. Да. Да, всякакви такива примери, различни и неща, които нали, могат да са тънък момент в сметките. Така. Приоритетно ще е това, което се случва... това, което се случва по-напред. Просто така направя програмата. Почти съм сигурен, че първо ще направи това, което е по-вляво. Примерно, е така, ако направим... Това, нали, има значение... тук няма. Добре, нека да е 3 по 3 деляно на 2. Трябва да направим така, че да има значение. Може би, ако работихме с интиджери, но 3 по 3 деляно на 2 ще трябва да е 4,5. Тук ще е 3 по 1,5. Не. Ако е първо деление, тук какво ще стане? 1,5 по 3, което е 4,5. Също е. Не, няма да... Тук да има голямо значение. По принцип има. Само трябва да намеря хубав пример. Да, ако направя така, ако първо се изпълни умножението, ще стане лошо, нали така? Тоест, ако тук приоритет дам се даде по някакъв начин на умножението, израза ми ще е division by zero. А ако се даде на делението, както е правилно, ще се получи 0. Нека да видим. Според мен, почти съм сигурен, че... безкрайност. Така е, да. Но не ги обрав... Защото можем наистина... Ма не, то не е логично да дадем различен приоритет. Така се получава наистина в този случай. Наистина се получават не окей данните. Какво може да направим в случая? Можем да кажем ето тук, ако срещнем оператор и кажем, че приоритетът е по-голям или равен, тогава да го изпълняваме. Я да пробваме така. Така вече е 0. Реално какво правихме? Ако приоритетът е по-голям, тогава го изчисляваме веднага. Ако е равен, го оставяме за по-късно. И така реално стека обръща операциите. Но ако приоритетът е равен, го правим веднага. И тогава вече това вече е вярно. Нека да видим и със старите да не сме счупили нещо. 22 и този трябва да е 48. Така, няколко неща само да ви обърна внимание и ви пускам. Знам, че ви задържах малко повече, ама
те, тук охраната и без това ни мрази заради уеба. И админите също, защото трябва да седят, докато трябва лекцията. А пък те са очаквали да тръгнат по-рано, но няколко неща, които само да ви отбележа и ви пускам обещан последни две минути. Само да тестваме това. Дали дава 48? Дава. Сега, какво не поддържаме още и какво ще ви остане за домашно? Този код ще намеря начин да го дам на Стоян. Той ще го качи, ще го качим в GitHub по някакъв начин и той ще ви го линкне в ресурсите. Какво обаче не поддържаме още? Не поддържаме минус. Минус 3. Примерно плюс минус 3. Това не го поддържаме. Нали така? Ако пуснем, стане мазал, stack empty, нали, защото си мисля, че това е оператор, пък той няма операнди и така нататък. Това нещо ви го става за домашно. Ще ви дам насока само. Можете да използвате на този етап, ако тук има минус, на този етап може да видите имам ли достатъчно операнди, имам ли достатъчно числа в стека. Защото кога минусът не е оператор в математиката? Когато нямам върху какво да го приложа. Ако имам повече оператори, отколкото операнди, ако имам, примерно е този израз. Ако имам 2 плюс минус 3, в математиката, ако видя този израз, вие какво ще направите? Ще съберете 2 с минус 3. Няма да съберете 2 с нищо и после да извадите 3 от това нищо. Да, може да сложите скоби. Тогава това нещо, тук няма. Пак ще имаме проблем с стека, но. Нали, в математиката би изглеждал така, но ние пак не работим така. Минуса ни пак не работи. Ще ви дам насоката, която ще ви дам е, че кога да гледате минуса като минус пред числото и кога да го гледате като минус оператор. Ако имате повече оператори, отколкото числа, т.е. ако имате не ви стига числата, за да си направите операциите, тогава имате минус, тогава минуса със сигурност е минус пред числото. Както е в случая, имам 2 плюс. След това срещам някакъв минус. Ами, нямам достатъчно числа да си направя оператора. Не мога да е минус. Не мога. Това 3 ще го извадя 2 с 3, обаче този плюс по-ще увисне. Нали, имам един плюс и едно число. Това не е хубаво. Трябва да имам винаги с един оперант повече, отколкото операция имам. Винаги. За да може накрая да остане едно число. Винаги трябва, каквото и да напишете като израз, както и да го завъртите, винаги имате с едно число повече, отколкото операции. Добре. Така. Това би трябвало да изкара 10. Не би трябвало да има проблем. Може да се изхитрим, ако искаме към 2 да прибавим минус 3, можем да сложим просто една 0 тук, където нямаме. Това е друг вариант, ако обаче това изисква string парсване и да търсите два последователни оператора, умножение и минус, тогава вмъквате една 0 и скоби обаче. Да, става. Така е, да. Съгласен. Значи, това е варианта. Просто гледайте дали имате достатъчно оператори. И нещо друго, между другото, което само за обща култура е интересно. В програмирането и като цяло в решаването на такъв тип задачи и изчисляването на изрази има 3 вида запис на нещата. В езици като C#, Java, JavaScript, C++, всички популярни езици, нефункционални, стандартни OOP езици, използваме инфиксен запис. В математиката също използваме инфиксен запис. Инфиксен запис означава 2 плюс 3. Инфиксен означава, че оператора е между операндите, винаги. Обаче в програмирането и в компютърните науки имаме постфиксен и префиксен запис. В функционалните езици, математически настроените езици, имаме следното записване. Примерно Scheme, Lisp, не знам дали ако сте учили в университета тези езици, сигурно сте забелязали, че там 2 плюс 3 се пише като плюс 2, 3. Първо се пише функцията или оператора и след това му се нарежат операндите. Това удобство оператора да е посредата между операндите си го използваме само ние хората и в математиката. За компютрите е много по-лесно да сложат плюс 2, 3. Защото знаят какво да очакват след плюса, че очакват 2 числа. С този алгоритъм, който написахме, можем много лесно да обърнем този запис от инфиксен, да го обърнем заради стековете в префиксен или суфиксен.
Просто ето тук вместо да изчисляваме операторите, ще ги натрупваме някъде. Ще стане примерно плюс 2, 3 или 2, 3 плюс. Нали? Суфиксен запис е точно обратното. Имаме операндите 2, 3 и след това имаме оператора, който ще приложим върху тях. Това е просто като суфикс. Такъв постфиксен запис е това. Това е префиксен, а това е инфиксен. Така, това е което иска да ви кажа. Решихме тази задачка. Това е много, много по-сложна задача, сигурно с тези, които ще срещнете. Но успяхме да се поберем в стотина реда код и да направим едно, що годе, като изключим от отрицателните числа, що годе добре работещо решение. Тук може да си го разширите, може да добавите нова команда. Примерно, оператора дигане на степен. И да кажете, че дигането на степен всъщност има най-голям приоритет. Нали, първо дигането на степен, какво представлява? Mat.pol на оперант 1 с оперант 2. Нали, дигане на степен. В математиката дигането на степен в програмирането се записва с този знак понякога. Така. И трябва да кажем, че дигането на степен винаги има най-голям приоритет. Степенуването. И да кажем така. Ако имам степенуване, примерно, тогава return приоритет 3. И сега можем да пробваме с някакъв друг израз. Примерно можем да кажем така. 2 на степен 3, което е 8, ако го прибавим към 2, това трябва да даде 10. Така. И вече можем да дигаме на степен. 2 на 10 степен е 1024 плюс 2, 1026. Така. И вече поддържаме още един оператор. Тук вече може да се заиграете много, може да направите и такива оператори, но трябва много да, нали, да... Не много, но трябва да попишете още малко, да разширите този код, става малко по-сложно. И, наистина, последно, в моя блог преди много години решавахме такава задача с ето такива неща, обаче тогава колегите им показах едно друго решение, което е много, много по-хитро, не, да кажем по-различно. Ето тук някъде може да го намерите. Ето това е от 2011. Expression Evaluator, който работи с всякакви изрази отново и с минус числа и така нататък и използва една много интересна тънкост. Взима израза ви, слага го в код и кара кода да се компилира и изпълни в паметта на компютъра. Това нещо е възможно с езици като C-Sharp и други. Може и в Java има там, JavaScript има един eval метод и в Java може, нарича се reflection. Но това генерирате един стринг, ето този стринг, вмъквате в него вашият оператор, вашият израз и му казвате изпълни се, дай ми нова инстанция на този клас, изпълни метода evaluate и ми дай резултат. И това ще накара C-Sharp-а да изпълни израза и накрая да пуща резултат. По-бавно е, но е по-елегантно.